Здравейте, прекрасни и много слънчеви хора! Щастлива съм, че отново сме заедно, за да споделя някои размисли, на което ме наведоха последните няколко дни. Спомняш си, в момента сме в седмицата без негативизъм. Седмицата без негативизъм. Вярвам, че така си приел предизвикателството, непременно гледай предишното ни лайф, че ако не знаеш за какво става въпрос, но вярвам, че много внимателно си започнал да наблюдаваш този твой вътрешен монолог. И така както повечето от вас поделят, че първия ден, първите часове, буквално се е налагало да сменяме гривничката много често, много пъти, след това малко по малко започваме да осъзнаваме как само наблюдавайки и улавяйки определени мисли, които минават през умът ни, ние всъщност малко по малко започваме да неутрализираме този негативизъм. Да, може и да не ти хареса, но трябва да ти го кажа. Повечето хора, докато ние комуникираме в нашите лайфчета и когато се видим с вас на живо, ми казват: аз съм много добър човек и не разбирам защо ми се случват всички тези неща, които ми се случват. И едва когато човек истински започне да се запознава със себе си, едва когато човек започне да наблюдава ония живот, който се случва във вътрешен план, онзи вътрешен монолог, именно тази практика, в която се намираме, тогава започва да осъзнава истински каква е неговата същност. Ама ние не се познаваме. Ние не познаваме себе си. Ние не познаваме естеството на своите мисли. Ние много повече си мислим, че познаваме ближните, хората, с които споделяме живота си, обаче не познаваме себе си. Дори можем да гадаем какви са реакциите на хората, какво хората е нужно непременно да направят, но ние дори не познаваме своя вътрешен свят. И когато човек започне да опознава този вътрешен монолог, веднага си дава сметка защо идват нещата, които идват в живота му. Ако те са хубави, защо те го навестяват? Ако те не са чак толкова хубави, каква е причината? Това е най-голямата сила. Да опознаем себе си. Да приемем себе си такива, каквито сме. И след това да започнем малко по малко да шлифоваме онова, което откриваме. Това, че имаш негативни мисли, не те прави лош човек. Със сигурност. Със сигурност повечето хора, които се намираме в тази общност, в това пространство, сте много и сме много добри хора. Но всеки един човек има някакви неща, които е важно да отработва. И понеже сме в седмицата без негативизъм, и понеже наистина много изкъсо наблюдаваме себе си и се запознаваме с себе си, замислих се, коя е основната причина, кой е основният капан, който ни въвлича в тези негативни преживявания. Кой е този основен капан, който ни въвлича в това да бъдем гневни, да бъдем негативни, да бъдем разочаровани, да бъдем отричащи, да бъдем хейтърски настроени и въобще всичките, цялата тази палитра от негативни преживявания, от негативни мисли във вътрешен план. Защото много често хората не проявяват тези неща, които мислят, те не ги вербализират, много често не ги проявяват по някакъв действен начин, но факт е, че тези неща се случват във вътрешен план. И ето какво е това, до което стигнах и което вярвам наистина ще те открия в точния момент. Кой е онзи капан, който ни въвлича в целия този негативизъм, в цялата тази обида, която преживяваме, недоволството към нещо или някого, разочарованието, гнева, всичките тези неща много често в основата си имат едно единствено проявление и това е очакването. Не знам дали си даваш сметка какво е очакването, но това е една кула от карти, една фалшива, бездушна, празна кула от карти, която ти сам започваш да строиш вътре в твоето въображение. И след това, ако нещо мине и бутне най-долната карта и цялата тази кула от карти, която си построил, се разпадне, отново разочарования, разгневения, обидения, негативния си ти.
Само защото преди това си решил да построиш тази кола. Само защото си избрал да имплантираш в някаква ситуация човек някакво очакване. Да, обаче красивото на света е точно това разнообразие. От различни хора, от различни гледни точки, от различен поглед към света, от различни възприятия, от различно самонаблюдение и самоанализ и анализ на цялата ситуация. Има два вида очаквания. Едните са нереалистичните очаквания. Обикновено това са очакванията, от които истински те боли. Само че ако се замислиш, само че ако влезеш в дълбочината на тези очаквания, ще осъзнаеш, че всъщност никой за нищо не ти е виновен. Защото ти очакваш някой друг, някои други хора или някаква ситуация да се случи точно според начина, по който ти си си я представил. Ето това са нереалистичните очаквания. Едни очаквания, които обикновено ти си вложил в неща, обстоятелства и хора, които се намират извън теб. Когато те са извън теб, когато ти искаш да вмениш на човека как да се държи, какво да направи, по какъв начин да мисли, по какъв начин да откликне към теб, дори когато някой не е благодарен, а ти очакваш той да ти бъде благодарен за нещо, което си направил, дори тогава ти се чувстваш гневен, разочарован, обиден, наранен, изоставен и така нататък. Очакването е един много голям капан. И то нереалистичното очакване, защото има един друг вид очаквания. Това са реалистичните очаквания. Това е очакването, когато, например, пуснеш чешмата да потече вода, не че и там не може да се случи гав. Когато включиш копчето на тостера, той да ти изпече филийките. Това са онези очаквания, които също така до някаква степен зависят от теб. Но умението да осъзнаваш мястото, където се намираш, да се опиташ да влезеш в настоящия момент. Не случайно големите учители говорят за осъзнаване. Осъзнаването е това, тази способност, това изкуство да живееш в настоящия момент. Защото много очаквания са ти попречили да видиш всички онези неща, които хората и ситуациите реално са направили за теб. Много често някой е направил много повече за теб, отколкото дори ти си забелязал, но само защото не е направил едно мъничко нещо според твоите очаквания, ти си позволяваш да претърпиш това тотално вътрешно разочарование. И всъщност и очакването, което проектираш върху някакви събития и хора, които са извън теб, и после самото разочарование, гняв, обида и цялата тази палитра от неща, през които минаваш, те остават за теб. Те остават във вътрешен план. Те остават онези неща, които след това съграждат твоята реалност. Сигурна съм, че общуваш с много хора около теб и имаш възможността да ги наблюдаваш. И си забелязал, че хората, които постоянно са разочаровани от някого, или от нещо, или от някаква ситуация, те непрекъснато в живота имат ситуации и неща, за които да бъдат разочаровани. И знаеш ли защо идва това огромно разочарование и тази отрова, които тези хора изливат сами в себе си? Само защото не са поели отговорността за нещата, които им се случват. Само защото не са осъзнали, че никой на никого не е длъжен. Никой не ти е длъжен. Никой не ми е длъжен. Никой не е длъжен да се държи по начина, по който ти очакваш от него, да говори нещата, които ти очакваш от него, да прави нещата, които ти очакваш от него и забележи да се сеща какво е това, което ти си мислиш, че той трябва да направи. Очакванията са като едни подвижни пясъци, които сами залагаме в пътя си напред. Ние сами избираме да стъпваме по тези подвижни пясъци и после когато бъдем разочаровани, не защото човека е направил нещо лошо,
а защото той не е оправдал едничкото нещо, което ние сме очаквали от него. Усещаш ли разликата? И сега е много важно да направя едно огромно друго разграничение. Защото тук можеш да влезеш от един капан в нов. Не бъркай очакването. И то не е реалистичното очакване. Мисля, че вече успяхме да направим това разграничение с твоите мечти и копнежи. Това са две коренно различни неща. Очакванията, обикновено нереалистичните, ти ги проектираш спрямо някакви други хора, които очакваш да подобрят твоята вибрация и начина, по който се чувстваш. И когато тези хора не подобрят по начина, по който ти го очакваш, живота ти или начина, по който се чувстваш, или деня ти, когато те не оправдаят онова, което ти си мислиш, че те трябва да направят, онова, което ти си се опитал да вмениш, тогава разочаровани отново си ти. Тук не говорим за тези нереалистични очаквания, които обикновено ти даваш лоста за твоето настроение, за пътя на твоя живот в ръцете на някакъв външен човек, субект или ситуация, от която ти ставаш сам зависим. Тук не говорим за мечтите и копнежите обаче. Много е важно да не бъркаш тези две неща. Мечтите и копнежите са всичко това, което ти проектираш през твоите собствени вибрации. През твоето собствено умение да изграждаш своето вътрешно състояние, да изграждаш начина, по който се чувстваш. И така, изграждайки твоя вътрешен свят, да започнеш да съграждаш твоя външен свят. Очакванията. Един голям капан, в който попадаме много често. И колкото повече очакваме нещо от някого, колкото повече сме стъпили на това, ако този човек направи това, аз ще се чувствам по еди какъв си начин. Колкото повече даваме лоста на нашата емоционалност в ръцете на някакви външни фактори, каквито и да са те, толкова по-често ще изпитваме онова болезнено, огромно разочарование. Толкова по-често ще изпитваме гняв, толкова по-често ще се чувстваме наранени, толкова по-често ще бъдем обидени. И понеже сме седмицата, в която това наистина е един много специален момент, който подаряваш на теб, ти не го правиш за мен. И понеже сме седмицата без негативизъм, потърси и осъзнай и започни да наблюдаваш и този свой аспект. Колко пъти на ден ти имплантираш очаквания в някакви външни фактори, случки, хора, събития извън теб? И колко често биваш разочарован? И колко често тези негативни преживявания, през които преминаваш, всъщност се дължат на тези неоправдани очаквания, на тези очаквания, които в последствие се превръщат в разочарования. И не просто се превръщат в разочарования, а колкото по-голямо е било очакването ти към дадено нещо, толкова по-голямо ще бъде твоето разочарование. И ако просто във всеки един момент си кажеш: никой не ми е длъжен, аз нямам никаква идея през какво минава този човек в този един конкретен момент. Когато аз очаквам нещо, ама точно конкретно от него. Може би този човек се бори заедно със свой близък буквално за живота си. Може би самият този човек преминава през тежък момент. Може би този човек съгражда някакви тотални трансформации в живота си. Може би този човек има нужда да насочи вниманието и енергията си в друга посока в момента, а не точно към мен. Може би аз съм човека, който трябва да се погрижи за мен. Може би аз съм човека, който би трябвало да поема отговорност за мен, за моите чувства, за моите мисли, за моите емоции и за моите собствени очаквания и за очакванията на моите очаквания и за очакванията на това кой да оправдае моите собствени очаквания. Дори не можеш да си представиш колко много отрова би си спестил, ако просто се замислиш върху този капан. Капана на очакванията. Очакване е равно на разочарование, защото ти ставаш зависим.
защото ти се превръщаш в човек, който става зависим от нещо, което е извън него. Да, прекрасно е, когато някой прави нещо за теб. Прекрасно е, когато някакви ситуации се случват по начина, по който на теб ти харесва. Благославяйки, бъди благодарен за тях. Наблюдавай ги, забелязвай ги. Много често в онова очакване някой да направи точно това, което ти искаш. В това очакване, което е неоправдано за теб, ти разочарован, не можеш да погледнеш всички онези неща, които може би същия този човек или ситуация прави точно за самия теб. Може би това твое очакване се превръща в една преграда, която замъглява прозорците на начина, по който възприемаш света. И когато започнеш малко по малко да отмахваш твоите очаквания, когато стъпваш все повече на себе си, когато осъзнаеш, че ти си този, който е отговорен за това нещата да се случват по начина, по който би искал ти, че никой не ти е длъжен, че никой не е длъжен да се сеща от какво имаш нужда. Ако го направи, това ще е най-прекрасният дар и ти наистина ще можеш да му се насладиш и да го оцениш. Но очакването много често е онова, което в последствие ражда всички онези негативни вътрешни монолози, които се случват там някъде при теб. Колко пъти се е случвало и ти си го наблюдавал наистина много често? Например, двойка влюбени, момчето я кани на хубава вечеря, момичето обаче в този момент си казва, той най-вероятно ще ми предложи брак. И момичето цял вечер стои и очаква откъде ще изскочи заветния годежен пръстен. Може би през това време човека до нея прави най-прекрасните неща и засвидетелства своята любов по много, много, много други начини. Но понеже момичето е фокусирано именно в това да търси в храната, да очаква откъде ще изскочи годежния пръстен, кога момчето ще падне на коляно и примерно ще й предложи, тя изпуска живота, който тече сега. И такива примери има милиони. И такива примери имаш в живота си и ти самия. Понякога очакванията се превръщат в един мъгляв филтър, който ни пречи да видим реалността, да осъзнаем, да изживеем и да се насладим на реалната реалност, такава каквато тя наистина най-вероятно е прекрасна. Очакванията понякога са като онези мръсни прозорци, за които ти разказах в предишния лайф. Мръсните прозорци, ама твоите мръсни прозорци на твоя дом, през които ти виждаш света замърсен, опорочен и не толкова красив. Така че отмий с така чистачките на твоето стъкло още един тъмен, замъгляващ и размазващ филтър. Филтъра очакване. И на негово място постави филтъра на всичко прекрасно, което ще се случи днес, но не защото ти очакваш някой нещо да направи за теб, а защото ти познаваш енергията на Вселената. И защото ти знаеш, че деня се познава от сутринта. И защото ти знаеш, че всичко, което излъчваш от теб, то ще се върне при теб под някаква форма. И защото ти знаеш, че всеки път, когато си успял да останеш позитивен в негативна ситуация, човека, който печели, винаги си ти самия. Наблюдавай малко повече себе си. Виж дали не си прекалено взискателен, дали не си прекалено очаквателен и дали прекалено много не подаваш ключа за твоето щастие в ръката на нещо извън теб. Нека този ден да бъде истински прекрасен. Покани една хубава мисъл в теб и продължи с твоята наистина безценна практика. Практика, която ще направи за теб истински прекрасни и важни, много важни неща. Наблюдавай твой вътрешен монолог. Наблюдавай какви са кукичките, които захапваш. Понякога, като шаранчета, се хващаме на някакви кукички и им позволяваме да отнемат нашия вътрешен мир. И дори не е имало кой знае каква причина за това.
Нека този ден да бъде истински вълшебен, меден и дъгичен за теб. До скоро, вълшебен ден!